И здравейте на всички, това е втория епизод в сървъра. И няма ти дам книгите, ще ви оставя чест. Моля ти се, дай ги. Оставих ти ги в честа, бе. Аз съм навънка. Аз правя по шелфа. Травини няма дърво. А? Няма дърво. Аз имам дърво. Аз тям за дърво. Или да ограбя старата ми къща. Старото. Да, бе, старата ми къща. Аз съм за дърво. Сетни си холма. Ела с мене за дърво. Ела с мене за дърво. Тези, които повече следят Майнкрафт, да им кажа нещо. Мислим да снимаме и друга, не? Например в Yu-Gi-Oh! Ако я знаете играта, ще ви е интересно. Може да я снимаме в World of Tanks. Може някой да я знаят. Мислим да снимаме и в GTA, ако тази отново не е изтеглен. Аз имам на PlayStation. Окей, значи те ще тя снимаме. Ти скоро си идват на гости у нас, нали? Да. Така че тогава ще снимаме. След 200 000 години най-после. Да. Аз никога не съм ходил на гости, но поддържаме връзка много често. Лото Колспанис. Чакай. Как да купя лот? Мале, как пиша. Как да купя лот? Как да купя лот? Какво е лот? Ами такова място около спална. И там може да си направим шоп. Супер, аз продавам по шелфове. И колко аз печели? Имам 21. Какво 21? По шелфове. О, отиди при една стая и направи нещо като... Библиотека? Да, ама с по-малко. И сега ще ти покажа как. И сега ще се връщам. Изчакай. Не така, бе! Какво искаш? Букшелфовете не е така. Имах предвид да направиш нещо като enchanting table. Не по този начин. Тя си ми хабил дървото. Да, и тия букшелфовете. Чакай малко. Добре, добре. Отива да правим още. 16, чакай, не прави още. И го продаваме. Шопа. Чакай. Аз даже така не го направих правилно. Мисля, че втория или третия епизод днеска? Не, втория. Нека дигам, сигурно ще ви покаже. Не, след часове. Аз там имам много. Как съм в Майнкрафт България? Да, може да снимаме и в PvP Майнкрафт България, но аз тогава няма да съм с скин и няма да се казвам Елмадос. Ще се казвам неузнаваемия. Абе, така ли се прави, бе? Чакай малко. Как се прави? Шик. Чакай малко. Не мога да последвам. И ти се прави. Добре, бива. Направи ли още шоп? Аз я правя. Имам 11 дърва, колко пъти. Доста бях, честно нямам. Отива ли за дърво?
Ами аз тук събрах 50 такова. Необработено? Да. Супер. Я хвърли още 3 книжки от честа. Аз всичките ги бе. Хвърли 3 книжки. Тенки. Трябва да купим enchantment table, нали знаеш? Уха, браво. Да му да тя тя се разви много добре. Ами ако някой ни крак, ще ги окрак. Той не знае къде се намира, къде ни се намира къщата. Нали ти излезе? Моя клипа да не го пусна. Не че няма го пусна, ама... Аз мисля да си защитя къщата. Аз ще го кача клипа още. Не знам кога. Виж колко страшни тева ли го направи това вече. Аз имам тук на 6 чест. Още едно такова. Да направим още едно лико за връбки. Да. Я дай още 3 книжки за още един букшелф. Абе на ти един стаки да му пусна. Окей, тенки. Аз не съм България. Нали 3 лега ще направим? Още имаше една дума ясно. Аз ти не можеш да си не мога да ме разочаровам. Да, Марти не може да се би. Марти не може да се би, знаеш защо? Ами той няма такава мишка, с която се играе. Просто тогава нямаше ми такава мишка. Да го покрася ли малко ти къса? Чупи този камък и слагай кабелтон. Добре. Тук да го чупя ли това? Не може ли не с кабел да се чекни? Това да го говориш? Ето го говориш да го отворя. Не бе, с кабелстон. Не бе. Тъпанали. Аз тук не искам. Тук не искам по-добре. Окей. Аз имам. Чакай малко да го отворя. Аз имам само. Али повече печки прави, бе. Правя дървен кол. Шуквам се. Добре. И сега ще направя. Ето. И сега ще направя още. Колко печки? Още 2. Абе, не прави. Аз правя спокойно, не те, бе. Соря. Гаси якото стана. Летящи печки рум. Али направи 10 печки. Виж къде сложих 2 печки. Аз казвам, нали? Виж. Обърни се, бе. Летящи печки рум. Виж. Летящи печки рум. То не е... още. Лягай се. Кажа. Не се ли това телепортна, бе? Къде? Тук име светята. Пиши това Петър. Аз то виждам над главата ми се. Как? Нямам никаква представа, какво се стане, бе. Чакай. Изчакай малко. Просто стане.
О, фю. Сега пише home. Ама аз съм сетнал хома. И аз дали съм го секнал? Не си ли сетна хома? Телепорта ме. Запалне. Ами сетна ли си хома? Не иска да иди дали съм се сетнал. Ами ако не си го сетнал, ще те телепортне на спална. Чакай, спокойно. Аре, телепорт ме се бъде. Готово. Само дето нямаме много храна. А не, аз съм 16. Иначе имаме 6 суро. Имаме 10 суро. Вижте къде отидем. Само да се покажем. Чакай. Аз слагам по-8. Аз слагам кол във всяка печка. О, ден. Да, варима. Пилешко е, чакай. Да, картофи пилешко. За мъже. Чакай, бе. Чакай, бе. А сега ще изпека целия калас, не. Моля ти се, дай кол. Нямам кол. Имам още. Имам един койно, той си изпечи. Заповядай. 16 кол. Тук кой се пече, бе? Чакай. Ей ти е. 36, сериозно. Чакай, там ще печелим. Там ще печем не такова. Там ще печем такова. Виж. Да, тук са такива, такива. Да, аз не точно тях сложих. Аз те разбрах. Слагай още. Чакай малко по-самка да взема. Стига ли се го да помня? Чакай, аз даже букшелфите не съм направил правилно. Ами, по-да ли ще правим така? Да, чупленика. Така. Книги. Къде са места, вече в пиле? Мисля, че няма стигне. Няма едно да работим точно. Така. О, значи още 4. Стигнала е. Казах тя сама. Чакай аз това. Дали вече в това почна да спреш? Значи имам 10. 1, 2, 3, 4, 5. Аз ще видя кабелтона как се изпека. Аз събрах малко. Виж 53 имам. Значи 53. Трябва да е четно число, за да събере. Значи 53 имаш. 53 Аз сега знаеш колко? Имам 2 стака и едно такова камени тук. Айде. Ще го направих. Абе, ти прави също.
Аз имам 2 стака. Никой ми тука. Ей, Васко, Ами, какво да ти го направя? Ето, дето съм ходът. Васко, ей, този последния ред, нека бъде от обикновен кабелстон. Добре. Чакай малко, тук се трябва да го преобразим хода. Ако искаме да е гладки. Но, не, тук е да го не, някой тук да е. Опа. Сега, тук ще правиш апелин. И направиш ли кирто? И сега. Трябва да има кабелстон честа. Добре. Защото моята почти повърши. Моята се свърши. Добре, аз имам дърво тук. Пръчки да направя. Чакай. Сега правя 3 кирки на едно. Добре, направи едно на мен. Готово. Дай ги. Кирката. Благодаря. Чакай да пишеш хапята и... Добре. Какъв беше онзи голем кам, нали? Ти отбягах, нали? Капа, нали, отбягах? Да. Ама, Васко, ама тук и покрива трябва да направим. Добре. Малко ще го покрасим, нали? И с тухлени и такива, нали? Да. Ако ли не правим късната? Добре, няма такова да направим. Не, аз правя другата стая. Добре, чакай нещо, какво да го направиш? Нещо, чакай да ти... Ето с тухла. Имаш ли тухли от теб? Не, нямам такива. Само да е днес, сериозно. Добре, чакай малко, ще ти да направя. Една не ни стига. Аз имам 36 глина от теб. Чакай. Чакай, имам 36 глина, чакай. 36 делен на 9. Делено на 4, бе. Не, 36, не, делен на 4. 36 да се дели на 4. 36 делено на 9. Абе, една тупа са правил 4. Един тухлен блок са правил 4 тухли. Ами да, 36 се дели на 4. И колко... да. Аз съм забрал математика. Чакай тук да на... но как ще да бъде готино бързо. Искам на геймо. Да, аз съм. Някой сигурно ще го направи с отколко. Може да стане нещо, как ще. Да, може да Там ще казвам някой на главата. Васко, тук ми се струва малко неравномерно. Такъв е то. Според мене, ето, те. Да. Малко ще ти така. Тук аз съм имал пълно. Не бъде. Вълна имаш ли още или не? Какво имаш? Вълна имаш ли? Не, още вълна нямам. Какво искаш? Още едно легло, за да стане равномерно. Сега ако не отида да пия или да купя. Как ще купиш? Не знам. Продам нещо. Чакай. Ще продам 20
3 лазолит. О, откъде имаш лаксуси? Ами, аз купах. Изчакай. Мали, претъпвам там преди. Аз не мога да за тях. Я ще начет. Чакай, че питам тя. Абе, какво го правиш, бе? Двойно светални врати. Абе, само една. Не, Не, бе! защо? Да ти кажа, за да стане равномерно. Иначе... Чакай, бе. Едно, две, три. Едно, две, три, 4, 5, 6. Едно, тя. Абе, камерата го прави, бе. Абе, и така става, бе. Ако искаш равномерно... Другата метална врата къде? Ами другата метална врата ще бъде за друга стая. Добре. Аре, ти имаш ли? Какво? Метална врата. Ами не, само като друга имаме профил. Трябва да става. Ти цялата ли глина го прави? Е сега, той глина ще го взема аз. Сега ще виж. Аз го взех. Да бе, те върни ми го, искам едно да направи, едно. Е сега ще Абе направи, бе, аз направих 8. Има само 3! Чакай, ти имаш много. Не, нямам още едно. Как така нямаш още едно? Ай, нямам още едно и толкова. Едно не ни стига за още една. О, тук измислих много яка техника. Тук знаеш кой ще сложа? Там ще сложим букшелфове. Ето тук ли? Да, бе? Добре? Аз имам от себе си няколко. Колко? Дай 2. 4. Говоря за книги, бе. Чакай да обработя писано. Така? Ете, така ли? Да. Не, направи 2. Не, 4 ще направя. Окей. Значи как се разпивали, нали? Да. А, Васко тук си пропуснал много важно. Че тук не си го направил с такъв камък. Добре, добре. Ай. Много да ги правим, нали? А? Много да ги правим, нали? Да. На мен поне ми харесва. О, браво. Точно те исках. Само дето. О, ей тук става тъмничко. Абе, чакай малко. Да, ще чуя. Защо отворя така да направим с... Ето тази една не е се ударам. Не, аре да откълдарам. Добре, добре. Искам картина, ама нямаме никаква вълна. А тук не знам дали има шоу. Нямаме чакай темпове. Шоповете. Трябва да намерим диаманти. Или да купим. А те са много скъпи. Говоря на тази чакай с тебе. А, то е много скъпо. И да знам. Толкова много сме отиваме. Виждаме един диамант. Знаеш какво? Французи. Чакай темпове. Трябва това да се диамант. Ще дам IP-то в описанието. Ти ще да го кажа много да... Ой, това ми спешно храна. Искаш ли над 4 такива пажоки? Къде Абе, си пиле? абе за тебе! За тебе пилетове! Имам и 8 пажоки. Добре, дай 4 пажоки.
Thank you. Бях на едно куче човек, това ще е взела с това. Абе стената! Трябва да тия стени също да са такова. Ами не чак много. Ти колко още такива имаш? Някъде ти направя си малко. Имаш ли едно такова? Какво? Едно. Да, запомня. Имам 63. Васко, изчакай малко. Чакай. И то... И мисля това да е от този епизод. До скоро. Очаквайте скоро продължение.